It's all the same. Only the names will change. Стига, спираме, защото тук комшиите спът, нали? Ние сме в Рокит, официален партньор на Balkan Entertainment за концерта на Бон Джови. Те подгряват феновете. Ще има 3 караокета. Бон Джови за първ път идва до България на 14 май. И Рокит правят 3 караоки вечери. Ще има 3 печеливши и един от тях Balkan Entertainment ще пусне безплатно на концерта да гледат Бон Джови. Така че бати, якото лично аз си купя един билет с Стефан, нашия китарист на Shaken the Blood и ще гледаме, си пием бира, ще има хот-дог, пуканки, бас якото. Бон Джови се раздава, той гледа в Румъния и казва, че свират 3 часа и особено на страни, които не са ходили, свират супер много, раздават се, правят по 5-6 биса, така че е супер мега яко. И тази вечер аз съм водещ на караокето, ще бъде и на другите 2 караокета за Бон Джови. Не хъсва на феновете да си купуват билети, а те обичат Бон Джови, така че аз съм сигурен, че продажбите върват добре. Ние изпяхме с него една акустична песен, сега ще спея едно караоке да нахъсвам феновете. И така, ще се видим 14 май. Okay, wanted dead or alive? Let me chill, Rocket, come on! Karaoke вечер в Rocket! Bon Jovi, 13 май! Специален партньор на концерта на Bon Jovi за Rocket, заедно с Balkan Entertainment Company. It's all the same. Only the names will change every day. It seems when wasted away. It's my life. It is now or never. And I ain't gonna live forever. I just wanna live when I'm alive. На мене най-голямо впечатление, с най-голямо желание, поне знам много чувство, тези три момчета направиха парчета на Бон Джови. Аплодисменти за тях. Добър вечер, дами и господа, аз съм Свеси Кипочин, за мен е удоволствие да ви представя първият победител от състезанието, което се провежда във връзка с големият концерт на Бон Джови, който предстои на 14 май тази година на стадион Васил Левски. До мен тук е Милен, той пия няколко парчета на Бон Джови, представи се страхотно. Аз лично бях човек, който му отдавах първата награда, което ще рече, че той по този начин ще има право да участва и в големият финал, който ще се проведе на 26 април, отново тук в клуб Рокет. Призовавам всички, които не са се записали до сега и не знаят за това нещо, и дойдат следващия път, проверявайки в програмата на клуб Рокет, кога ще бъде следващия път, да се проверят тук и да се запишат за тези, които искат да получат безплатни билети за концерта на Бон Джови. Милен изпя няколко парчета, аз бях впечатлен най-вече от Алекс. Аз съм Веси Кипочин, за мен беше удоволствие. Деян, Милен, Мидака някъде там прилича голямата огромна екипа, която той беше довел. Той сигурно ще участва отново в следващия път. Заповядайте и вие. Ще се погледам страхотно. Добро, дами и господа.